Привет на всички! Днес ще ви покажа как ще си приготвя тези черноморски миди. За целта, първото, което трябва да направя, е да ги почистя под течаща вода и да отстраня ето това мустаче, да го наречеме, с което са били прикрепени. Хваща се и рязко се издърпва. Измива се добре под течаща вода и са готови. Важното е да няма отворени. Ако има отворени миди, ги изхвърляме. И така, като свърша с почистването на мидите, продължаваме. Мидите вече са измити. Сега включвам котлона. Парче масло. И зехтин. Маслото вече почти се разтопи. Сега към него ще прибавя пресни скилитки чесън, които ще нарежа ето така на две. И ще запържа за кратко. Тук имам и зелената част на пресния чесън, която също ще нарежа след малко. Време е да прибавя и мидите. И 200 мл бяло вино. Слагам под капак. Ще намаля малко котлона. Трябва да има около, може би, 5 минутки. Докато мидичките се готвят във виното, аз ще нарежа, както казах, зелената част на пресният чесън. Също така и магданоз на по-едро. И копър. Разклащам тенджерата, да надникнем какво се случва. Разклащам още веднъж. И прибавям магданоза, копъра и чесъна. Пет минутки вече минаха. Изключвам котлона. И сме готови след малко за сервиране. Готови сме за сервиране, но пропуснах нещо много важно. Сол.
Скъпи приятели, това беше моето предложение за черноморски миди в масло, зехтин, бяло вино, чесън, копър и магданоз. Да опитаме какво се е получило. Страхотни са. На който му е харесал начинът, по който ги приготвих, може и той така да си ги приготви. Благодаря за вашето внимание и до нови срещи!